нашите успехи са един сребърен медал от Левена Аврамова. Това са децата. Участваха Никола Енева и Виктор. За съжаление, този път не можахме да бъдем с повече деца, защото някои са с чупени крак, ръка и не можаха да вземат участие. Още едно момиченце, което участва и треньора го няма в момента, Даная, също се представи много добре. Състезанието беше в Благоевград. Проведе се в 4 полудни от петък до неделя. Като цялостно представени бяха много добре. На щафетите взеха първи места и при момичетата, и при момчетата. Сега имате тренировка с най-големите. А с тях какво ви предстои и кога? С най-големите, където са мъже и жени, тръгваме сега в сряда в София на държавно лично отборно също. Там имаме само един представител, Алекс Кондов. Следващата седмица пак сме в София с младша възраст. Там са 7 от участниците, които ще са от нашите пловци. И последващата седмица, началото на август, се пада вече с старшата, където са също доста силни и очакваме да се представят много добре. Отразили се по някакъв начин напускането на Иван Иванов? То може би не сте вие човека, който трябва да отговори, но вие как го усещате? Ами, може би се е отразило наистина, като в началото, поне при децата, докато свикнат с новия треньор, но постепенно вече си имаме изцяло доверие, както аз на тях, така и те на мен. Мисля, че започват да дават вече много добри резултати. В момента колко от треньора работят тук в този басейн, в басейн Русалка? Ами най-вече аз работя, другите са с по-малко деца. Веско, нали, Веселин Нейков и той също тренира тук с неговите пловци. Те са 8-9 деца в различните възрасти. Светлин Колев също е тук и Денислав Калчев. Това са все известни имена от плуването в Добрич, наред с вас. Какво е усещането? В началото беше доста трудно да се върнеш изобщо и то по съвсем различен начин, нали, от другата страна, но започва да става приятно и най-вече те да слушат. Можем ли да кажем, че се връщат позициите на Добричкото плуване? Абсолютно да, абсолютно да. Много добре се представят децата. За толкова кратък период, нали, в рамките на 4-5 години, откакто съществува сега басейна. Вече сме първи и то много сериозно и в малката възраст, където на тях те първа им предстои да стават шампиони. Това са деца 12 годишни и наистина с уникални плувания, с много труд, с много любов към треньорите, към водата, към тренировките. Нещата се получиха много изключително точно. Комплексно станахме Добруджа на първо място. Това не се е случвало от 30 години, може би и малко повече. Но ето, че да, при нас наистина плуването се завръща и то в пълна сила. Това е първата състезателна година на тези деца, по-сериозна. Оттам те преминават в старша възраст, в младша, в старша, мъже, жени и така нататък. Но като начало, в момента ние дадохме един много сериозен старт на нашето плуване в Добрич тази година. Изключително съм доволен от децата. Това се дължи наистина на общия ни труд. Подчертавам общия, не само деца и треньори, казвам и родители. Ние сме благодарни много на родителите на нашите деца, защото те наистина са плътно до нас. И само апелирам към тези родители, наистина, които все още не са много в сферата на плуването, да не вземат толкова активно участие, защото ако не мога да им подаря дипломата си, да си тръгна от басейна. Все пак не трябва. Опитват се да дават съвети, да, ли? Искат много кали съвети да дават, но ние много добре си вършим работа и с нашите колеги от горния басейн. Антония Михова, Светлин Колев, Денислав Калчев на Радослав треньора. И така, ние знаем какво правим с нашите деца и ето, че факта и резултатите са тук. От 54 клуба ние сме на първо место, като при момченцата имаме 6 златни медала, 4 сребърни и 1 бронз. При момиченцата имаме 2 златни, 3 сребърни и 3 бронзови. И общо с 19 медала, като се има в предвид, че Пирин е един много силен отбор, с доста по-голям колектив от нашия. Ние бяхме с 12 деца, Пирин бяха с 26-7 деца. Те са и домакини на този турнир. Домакини, да.
и са с 10 медала общо момчета, момичета. Това е един изключително голям успех за този набор, за този випуск млади деца 12 годишни. И можем ли да ги задържим обаче тези деца да стигнат до мъже, жени? Ами аз си мисля, че тук наистина децата са мотивирани много добре от нас. Мисля, че ще успеем да ги задържим. Не мога да кажа дали до младша, до старша, до мъже, жени. Но по принцип за сега децата плуват с желание, идват с желание. Наистина времето понякога не им стига за тренировки. По принцип за сега, що имаме резултати и такива класации, успяваме да си вършим работата заедно съвместно. Да кажем имената на златните медалисти поне. Ами златните медалисти тук са в момента, да, Радо Тодоров, който е с 4 златни медала, един сребърен на 400 кронали. Тук е Радо Неков, който е вице-шампион 4 пъти на България, един път с бронз. Тук е шампионката на България на брус Преслава Йорданова. Тук е четвърта в България Лъчезара Лазарова. Тук е два пъти третата в България Майя Василева. Елеонора Ламбова с 7-мо място на 400 крол. Тук са децата, които направиха чудо в щафетните ни участия. Съответно в правата и в смесената щафета, момчета и момичета, имаме 3 златни медала от 4 старта. И като единия ни старт, просто защото щяха да ни дойдат много златните медали и 4 победи на щафетата, решиха да напорежат, да наодрежат. Да, наистина грешка беше на детето, но в силната си емоция то тръгна да излиза през самия борт на басейна, където няма право. Наистина по регламент и с право си декласираха. И така, но златни деца имаме по принцип. Аз искам да благодаря на господин Младен Матеев за тази прекрасна база, която е супер уникална наистина за начално обучение на малки деца, защото тези деца плуват в тази база от преди 5-6-7 години, тези за които говорим. Оттам съответно искам да благодаря на господин Данчо Андреев, който ни е предоставил база горе стандарт 25 метров басейн, която може да я ползваме безпрекословено и когато имаме нужда от тази база. Благодаря ми на двамата. И така, супер. Супер представяне. Вчера имах 400 крона, не останах вице-шампион и 6 златни. Те в кои дисциплини бяха? 100 делфин, 50-100-200 брус и 2 щафети. До сега имало ли състезание, на което да спечелиш толкова много медали? 7 наведнъж? Да, минало преди 2 години. На миналото държавно. Доволен ли си, че и в общото класиране сме на първо място? Да, естествено. Кажи ни няколко думи за твоите съотборници. Еми, ти се представяха много добре. Също Радо Нейков взе 6 от тях, които няколко медала. И той плува също много добре. Ти от колко време се занимаваш с плуване? От 7 години и половина. Тоест ти си бил доста малък, когато си започнал? Mm-hmm. Какво най-много ти харесва в този спорт? Еми, че развива цялото тяло и няма травми. Къде тренирате? В Варна, в Добрич, на Кранево. Ти в кое училище учиш или и трудно ли е да съчетаваш тренировките с уроците? Уча в Христо Ботев. Да, трудно е, но се справям. Какви са следващите предизвикателства пред теб? Има ли скоро ново състезание, на което ще участваш? Еми, чак на зима на следващото държавно. Какви са целите ти в спорта? Мислиш ли и като по-голям да продължиш с плуването, дори и при мъжете? Да, естествено. Еми, искам олимпийска титла. Добре, доста сериозно трябва да се тренира, за да се стигне до олимпиада. Да, олимпиадата е доста трудно постижение за един човек. До там е много успех трябва и да. Кои са любимите ти плъвци? Ян Торп, Майкъл Фелпс, Чат Люкво, Ласло Чех, Катинка Хошо, Кейти Ледецки. А сред българските имаш ли някой любим? Антон Иванов. Той, доколкото знам, сега се подготвя тук близо до Добрич, в Кранево. Mm-hmm. Дали не си се видял с него или? Все още не.